И здравейте, хора! Не случайно ме виждате така. Ще ходя на концерт. Ако искате, елате. Дъбовано. Дъбово. Дъбован. Само днеска ще. Ще ме видите как свира. Ако искате, елате. Ще се запиша, когато си направя всичко. Айде. Тоест не айде. Така да кажа. Показвам си аутфита. Сега. 3, 2, 1. И ето ме. Готов съм. Това е целият аутфит. Не е целият. Тук имам само един колан. Навущата на крака. Навущата. Т.е. пояса. Навущата. И това е. Ето. Елате и ме вижте как свира днес. Аз ще свира от 12:30. Обаче ние отиваме в 10. За да мога да се разсвира, да направя всичко и там всичко така да стане. Чао! И не забравяйте да дойдете и ме вижте. Тоест, пак абонирайте за канала, за да получавате известия, когато кача шорт като този шорт и видеа. Нов шорт и видеа не е имало в канала от 2 месеца. Съжалявам. Утре ще има ново видео, ще играем на 99 нощи в гората. Чао!